Здравейте! Днес ще разгледаме един наистина уникален творчески проект, на който попаднахме онлайн. Това е история, която смесва история, ужас и просто невероятна креативност по начин, който най-вероятно никой не си е представил. Така че, нека се потопим в това. Започваме с тези думи, които веднага ни хвърлят в една доста мрачна атмосфера. Те са от песен, която е създадена специално за проекта и, честно казано, задават тон на оцеляване и постоянен страх. Ясно е, това е свят, белязан от някаква катастрофа. Но каква е връзката с това? Да, точно така. От мрака на постапокалиптичния свят изведнъж прескачаме към историческа реставрация. Как изобщо е възможно тези две, ама толкова различни идеи да съществуват заедно? Ето това е основният въпрос, на който ще потърсим отговор днес. И така, първата част от този странен пъзел – мисията да се възстанови Титаник. Но, забележете, не като някакъв музей, а като нещо съвсем различно. Нещо, което отразява суровия свят, който чухме в началните стихове. Тук нещата стават наистина интересни. Оказва се, че целият проект се управлява от много строги правила, вдъхновени от мрачната вселена на играта Metro Exodus. Целта не е просто да се поправи кораба, а той да се превърне в обитаемо убежище в един съсипан свят. А тези правила са ключови. Първо, могат да се използват само вече съществуващи ресурси, което веднага създава усещане за оскъдица. Второ, ремонтите трябва да изглеждат автентично, ръждясали. Трето, и това е много важно, нищо от оригиналните останки не може да се унищожава. И накрая, мисията трябва да се завърши, дори това да коства абсолютно всички материали. Това е едновременно и уважение към историята и един суров разказ за оцеляване. Но защо всички тези правила? Защо тази странна комбинация? Отговорът се крие в името на самия проект, който обединява всичко това. Проектът се нарича DML, което е съкращение от Dying Metro Light, а целта му е нещо изключително амбициозно – да се слеят два напълно различни свята на игри на ужасите. От една страна Dying Light с зомбитата и паркура, а от друга Metros с неговата постапокалиптична ядрена зима. Атмосферата тук е безкомпромисно мрачна. Говорим за свят, опустошен от ядрена война, където оцелелите се крият под земята, за да избягат от радиация и мутирани зверове. Буквално всяка крачка навън е борба за живот. Сега, нека разгледаме малко по-подробно колко мащабен всъщност е този проект и какво точно включва сливането на тези два свята. Мащабът на проекта е просто огромен. Оръжията са готови, а картата се разработва, но вижте само какво предстои. Радиация, аномалии, десетки видове зомбита и мутанти от двете игри. Ясно е, че проектът е в самото си начало, но с един гигантски потенциал. И сега стигаме до може би най-изненадващата част. Къде може да се помести такъв сложен и огромен свят, който съчетава Титаник, ядрен апокалипсис, зомбита и мутанти? Отговорът е колкото прост, толкова е гениален. Да, всичко това се случва в Майнкрафт. Играта, позната със своите блокчета и безкрайни възможности, се оказва перфектното платно за създаването на тази сложна, многопластова вселена. Точно тук всички тези на пръв поглед напълно несвързани идеи се обединяват. Сървърът, който прави всичко това възможно, се казва The Vessel Craft Server. И той не е просто място за игра, а истинска платформа за съвместно творчество и разказване на истории. Много е важно да се отбележи, че това не е стандартният Майнкрафт. Сървърът е силно модифициран. Има си работещи влакове, коли, асансьори и оръжия. Всички тези персонализирани функции позволяват създаването на далеч по-сложни и интерактивни светове от тези в обикновената игра. И само за протокола, за тези, които се интересуват от техническите детайли, всичко това работи на една конкретна версия на играта 1.15.1. Това само показва вниманието към детайла, което е нужно, за да се поддържа толкова сложна система. Но проектът DML и постапокалиптичният Титаник са само малка част от това, което се случва на този сървър. Хайде да разгледаме и другите светове, които съществуват в тази креативна вселена. За да се усети творческия размах на сървъра, е достатъчно да видим двата проекта, свързани с Титаник. Единият, който разгледахме, е убежище за оцеляване. Другият е виртуален музей,
посветен на корабите от клас Олимпик в цялото им историческо величие. Една и съща тема, но с две напълно противоположни цели – оцеляване срещу съхранение. Освен това, има и други уникални светове. Например, една мистериозна пустинна гара с изоставен влак, който изглежда като реликва от друго време. Или пък пълна възстановка на градчето Санди Шорс от Grand Theft Auto 5, но превърнато в зона завладяна от зомбита. И ето един забавен пример колко персонализирани могат да бъдат тези светове. В Sandy Shores обикновените зомбита имат 200 точки живот. Обаче има и специален бос, зомбирана версия на героя Тревър, който има над 8000 точки живот. Това показва какво ниво на креативност и предизвикателство е вложено в тези светове. Връщаме се към песента от началото, за да затворим кръга. Този цитат някак обобщава духа на целия проект. Дори в един мрачен, измислен свят, вдъхновен от страх и разруха, самият акт на съзидание и сътрудничество е проява на надежда. В крайна сметка, The Vesselcraft Server и проектите на него са много повече от просто игра. Това е платформа за съвместно разказване на истории, където играчите не просто консумират съдържание, а активно създават и изграждат сложни, взаимосвързани светове. И това ни остава с един финален въпрос. Когато инструменти като Майнкрафт позволяват създаването на толкова сложни вселени, които се управляват изцяло от играчите, може би сме свидетели на зараждането на една изцяло нова форма на съвместно изкуство и разказване на истории.